казва тези глупости, просто е пълен глупак. Аз не мога сега да вървя поде всеки глупак и да му казвам кое е истината. Той като се е глупав, знаете, че в момента много хора следват всякакви инфлуенсъри и хора в YouTube и в Facebook. Всеки може да прави каквото си иска на този свят. Важното е, че моят опит показва, над 50 000 пациенти съм лекувала от цял свят. Няма държава по света, от която да нямаме пациенти. Било Австралия, било Бирма, било Нова Зеландия, било от Владивосток, чак идват хората от Канада, от Америка, от Южна Африка и от всякаква част на Африка и на Азия. Всякакви хора лекуваме, и кувейци, какви ли не. Всички хора са еднакви, работят организмите им еднакво и плодовете не са навредили на никого. Колкото повече сурови плодове, колкото с по-добро качество, колкото са по-органик и био, толкова по-добре. Зеленчуците е ясно, сурови зеленчуци на обяд и вечерта много трябва да ядем. На обяд бобови храни, боб, леща, грах на